Пак сме в Кнежа. Стопанство на Боби Горанов сме по неговите полета. Боби ползва стрипър хедър Шелбън вече 4-та година. Той гледа предимно пшеници и ечемик. Голяма част от тях, понеже има изградена хубава линия за почистване и заготовка на семена, ги прави на семена. И преди 4 години купи два стрипър хедъра, за да може да влиза да жъне ечемика, понеже имаше проблем. Ечемика е готов, зърното е готово за житва, но стеблото е зелено и със стандартния хедър абсолютно невъзможно да влезеш да жънеш. Ако пък чака да изсъхне сламата, тогава пък започват загубите от зърното, но пък в случай, както уточнихме, това не е зърно, това е семе. Така че там загуби са доста по-големи с стандартния хедър, ако чакаш. И от 4 години Боби жъне точно когато зърното му е готово за жътване, чака сламата, зелената да озрее и тя седмица 10 дена 15. Изключително доволен. Качеството на семето ни споделя, че е доста по-добро. Като е жънато с стрипър хедър, жънато на време, бързо, хванало е точната влага, не е пресъхнало и така нататък. Обаче тук в момента сме дошли да видим едно от многото предимства на стърнището, оставено след стрипър хедър Шелбън. Високото стърнище. Лято пази сянка, пази завет, задържа много влага. Обилните дъждове, които бяха есента, пък когато вали, капките дъжд падат с около 35-40 км в час. И ако почвата е открита и е гола, удряйки почвата отгоре, заплескват горния слой и така се затруднява инфилтрацията на водата в почвата. И понеже последните няколко години проблема е с сушите, проблема всъщност не е толкова сушите, защото преди няколко месеца при мен идваха, правиха интервю от Българска национална телевизия по повод на сушите. И заедно с моето интервю имаше интервю на един учен от БАН, климатолог, който поделяше информация, че дори има около 10-15% повече валежи, просто не са разпределени равномерно. Така че идва момента, в който сериозно всеки един земеделец трябва да се замисли да си пази влагата. Влагата трябва да си я пазим. С поливане на всички е ясно, че няма как да се полива всичко. Единственият начин е да прилагаме практики, с които да пазим.